Добър вечер на всички, които се включват в първата онлайн беседа за зимата на 2021 година. Не остана още много време от тази, тази година, обаче подновяваме зимните лекции и продължаваме до пролетта на следващата година, когато ще има много повече проекти на терен и ще се правят много повече неща на терен. Добър вечер от Станислав Минков, добър вечер. Как сте? Надявам се да сте добре в тези смутни времена, в които живеем, с разни вируси, кризи и така нататък. Надявам се да всички да са добре. И да сте здрави, Георги Матеев благодаря ти, братко, много за хубавите думи. Надявам се наистина да ги заслужавам, защото все, все още аз не мога да се приема като а, хората, които виждате зад мен и до мен, които са редовно в моя офис, където работя почти денонощно, Защото тези хора, които са на стената отзад, много добре знаете, че те са моите учители и моя връх, към който се стремя. Цял живот и от гледна точка на морал, ценностна, ценностна система и възпитание, смелост, жертвоготовност, отдаденост. Споделяйте лайфа, за да може да стигне до повече хора, приятели, да имаме повече зрители, повече хора, които да слушат. Надявам се, интересът да бъде голям тази вечер, понеже е първата онлайн лекция за тази за тази зима и се надявам наистина да достигнем до повече хора. Ирена, здравей! Благодаря ти за хубавите думи. Радвам се, че това, което правя ви е полезно, интересно, приятно, образователно, защото всяка една история, която се разказва в страницата на Древна България, учи на морал, на ценностна система, на смелост, на жертвоготовност, качества, които ние днес българите за съжаление губим все повече и повече с времето и в нашите поколения се вижда това нещо и в децата. Особено в най-новото поколение, в което качествата, които оформят човека като един достоен жител на своето отечество, се повече изстаняват и изчезват. И затова аз много съжалявам и съм посветил себе си на учителството, на преподавателската дейност, на просветителската дейност, за да върнем тези качества отново там, където трябва да бъдат, именно в хората. Жив и здрав Иване, да живее България! Благодаря и на Филип, Злати, здравей, поздрави, поздрави на Бургас, живи и здраве, здравей Никола, защо няма повече хора като теб, има хора като мен, повярвайте ми, а, просто м не всички имат а, гласност, имат социални мрежи, не всички имат а, а, някакъв а, вид публичност. Иначе има и други хора, срещал съм, познавам други хора. Повярвайте ми, не сме малко просветителите и будителите в България, но трябва да бъдем много повече, отколкото сме сега. Днес ти пратих един клип с едни малки деца, да е докоснал. Трябва да видя клипа, май не го видях, не съм го видял все още. Жив и здрав, живи и здрави на всички. Ей, живи и здрави, най-накрая нещо, което се заслужава да се гледа. Жив и здрав, благодаря много, Мартине. Жив и здрав, бъди и ти. Добре. Та да изчакаме още няколко минутки и ще започнем по темата, приятели. Защото тази вечер е посветена на един а, забравен герой, който за съжаление в ученици по история не получава голямо място. Един човек, от който всички можем да се учим на всички от тези качества, които ви казах по-рано. За морала, за ценностна система, за уважението към отечеството, към държавата, за любовта към народа, за отрицанието, всичко това е много важно. За, за духовното образование, за светския живот, за просветния живот. А, всичко това, на което ни учат революционерите, трябва да се върне днес, за да можем да вървим отново напред и да наистина да, да бъдем като народ, защото, както знаете, наши дни България е разделена от страшно много фактори, економически, политически, Спорта ни разделя. Всичко ни разделя. А, и за това опадаме като държава и като морала, за това затъваме, защото сме прекалено, прекалено разделени. А, и това е огромен проблем. Това е и целенасочена политика, ако трябва да бъдем честни, която започва още преди 80 години. Политика на разделение. Разделяй и владей, както е казал Цезар в античността тази политика се следва от всички световни лидери до ден днешен. Приятели и включително на нашата държава, за съжаление. Но българския народ е така създаден и така устроен, че не може да бъде унищожен. Това сме го доказали като основоположница на европейската цивилизация. Както знаете, българския народ е най-древния в Европа. И това историята все повече и повече го доказва и искам да бъдете оптимисти на тази тема защото е истината и искам да се гордеете, че сте българи и потомци и носите генетичния код на основоположниците на европейската цивилизация. На народа, който дава култура, език и просвета на цяла Европа. Само нашият език, този, който реформират Кирил и Методи, защото, както добре знаете, светите братя, те не създават български език, те просто го реформират и променят. Само този български език се е говорил от над 300 милиона души. Българския, който е тръгнал от тук, в нашите земи. А знаете, че език сме имали хиляди години преди това. Писмеността в пещерите, примерно Магурата и други пещери, които са датирани от над 8000 години, вътре има писменост тракийска, която всъщност трябва да бъде наречена древнобългарска, понеже траки и българи са едно и също нещо. И това е една от най-големите истини, които трябва да приемем сърцата си за да вървим напред към едно велико, велико бъдеще. Морал и честност трябва, хора. Добър вечер и на Румен. Ирена, много ти благодаря за хубавите думи. Наистина стоплят ми душата и сърцето, когато видя, че хората наистина оценят и наистина а, се радват и им е интересно това, което се говори. Поздравявам те, бъди здрав, родолюбецъл. Благодаря. Благодаря много. Привет на всички. Привет на Николай. Живи и здрави. Ами лека полека приятели, да започваме или да изчакаме да станем поне 100 човека в лайфа, за да стигне до възможно повече хора. Пак ви призовавам, драги сънародници, споделяйте лайфа, за да достигне до повече хора, повече хора да влезат да гледат дори от чужбина. Виждам, че вече имаме зрители от Франция. Привет от Франция! Здравейте, поздрави на всички българи във Франция! Бъдете живи и здрави. Панайот, жив и здрав бъди и ти, братко. Поздравление за наградата от БНТ, която спечели напълно заслужено. Между другото, искам да благодаря на абсолютно всички от вас, които гласуваха за мен за любимец на България в категория образование. Спечелихме първо място, приятели. Тази награда не е само моя. Въпреки, че е едно лично постижение, тя е постигната благодарение на вас, благодарение на вашата подкрепа през годините. Аз достигна до там, защото вие ме избутахте до там, вие бяхте моята опора. Никога не сте ме оставили, винаги сте ме подкрепили и за това стигнахме и до там, до ефира на националните телевизии, а, получаваме признания постоянно за нашата дейност и това наистина означава много за мен и за това искам да изкажа с моята, моята огромна признателност и благодарност към всеки един от вас, който отиде и ме подкрепи със своя глас. А, доколкото разбрах, а, моята победа е била най-убедителната от всички категории до момента. Това означава, че страшно много хора са гласували за Димитър Гилев, за любимец на България, което е наистина един всенароден общ успех на всички нас, понеже аз съм едно цяло с Древна България, с проекта в интернет, което ме прави едно цяло и с вас. Поздрави! Поздрави на Анита! Здравей! Поздравления много и благодаря. А, между другото, приятели, очаквайте още участие в телевизиите. Не забравяйте, че на 16 декември от 9 часа ще бъде финала на любимците на България. Най-вероятно ще бъде наживо. Пак ще участвам като победител в моята си категория в образованието. Ще се изправя срещу още 11 финалиста. А, и там също ще можете да ме подкрепите. Най-вероятно, там гласуването ще бъде с СМС и не съм сигурен, не знам никакви подробности, но по принцип е така. Така че на 16 декември от 9 часа също може да седнете пред телевизорите, спуснете канала Едно, да се облегнете удобно и да се наслаждавате на финала на любимците на България и да имате удоволствието да гледате и мен. Вашия Родолюбив Българин, който вие издигнахте до такава степен, че наистина м, м ме възхищава и се гордея много с с вас. Добър вечер от Враца. Добър вечер, живи и здрави. Много харесвам Враца. Браво, дерзай. Надявам се, че ще последват много млади хора. Аз също се надявам за младите хора, за малото поколение го правим. Живи и здрави. Любовта към историята и грои за теб. Те избутаха до там, за да спишеш Така е, но ако не бяхте вие, това, което правя, ще ще да бъде само за мен. А то в момента е в полза на цяла България, защото вие ме подкрепяте, вие споделяте, вие харесвате, вие ме помагате за проектите, вие сте винаги до мен и е благодарение и на вас. Искам публично да поздравя и единствената фирма в България, която ме подкрепя, на която страшно много съм признателен и благодарен, Българ Капитал, в частност на господин Христо Мавровски, който наистина наистина много ми помага. Благодаря и на моя Адаш Димитър Николаев, който също страшно много помогна с средства за реализиране на проектите, успя да спозоля техника. Благодаря и на тези хора, благодаря и на всеки един от вас, който ме подкрепи и ме е помагал през месеците и годините, чрез дарения за делото, защото знаете, че всяко едно видео, всяко едно пътуване, обработки, изследване, четене, писане всичко е свързано с финансови средства, за да се обикаля цялата страна, да се снима, се обработва и така нататък, и така нататък. Благодаря ви, българи! Нищо нямаше да бъде това, което е, ако не бяхте вие зад мен и до мен. Да, ще почваме. Никола е нетърпелив вече. Ще почваме. Имаме нетърпеливи хора да почваме. Поздрави от Пловдив. Хайде последно за Пловдив. Поздрави. Добре. Нека да се започваме с темата. Темата е за Киро Петров Занев. Знаете ли как Киро Петров Занев е известен в нашата история? Под какво им е известен той? Нека да започнем, а, така, обажда се учителското в мен, като един учител да ви попитам, кой е Киро Петров Занев? Знаете ли вие? Кой е този човек? Надявам се да знаете, всеки българин трябва да го знае. А ако не знаете, значи сте попаднали на правилното място, защото ще научите и то в подробности, кой е. Киро Петров Занев. Номер едно си брат. Благодаря ти братко Димитър Станков. Жив и здрав. Един от моите братя и верни другари в живота. Заедно живяхме на квартира 5 години брат. Никога няма да забравя тези времена. Кой е Киро Петров Занев? Нека да започнем така. Имаме първи отговор, това е Бачо Киро. Точно така, първи и верен отговор. Бачо Киро така остава в историята, така го наричат неговите съвременици, така остава и до ден днешен. Дрянския манастир го знае под това име, село Мусина го знае, Бяла черква, Търново и оттам цяла България го научава като Бачо Киро, един наистина достоен, достоен българин за който ще си поговорим тази вечер. Историята му не е много дълга, но е много вдъхновяваща и много поучителна за, за нас, българите. Поне трябва да бъде поучителна. И се надявам всеки, който чуе историята му, да се вдъхнови, да се възпита сам себе си вътрешно, духовно, да намери правилните български чувства, които карат гърдите ни да бият и да вдигнем гордо глави, защото ние сме българи. А българите са народ, който не може да бъде унищожен и това сме го доказвали хиляди и хиляди години, че нашият народ наистина не може да бъде унищожен. Добре, почваме с Бачо Киро. Първо, къде е роден Бачо Киро и кога е роден? Интересна тема, защото човекът отдава целия си живот на България. И според мен, остава незаслужено забравен в нашата история. И аз като учител в учебниците по история не го срещам. А по принцип в учебниците по история се пише много накратко за априлското въстание, за велики българи, дори за Левски и Ботев. Левски и Ботев са събрани само в един урок. Вие можете ли да се представите Левски и Ботев и двамата в един урок. Това е коштунство и не трябва да се случва и не е правилно. Така, Бачо Киро е роден на 7 юли 1835 година. 1835. Това го прави две години по голямо от апостола на свободата. Той е роден в село Бяла Черква. Това е Търновско. Как протича детството на Бачо Киро? Детството на Бачо Киро е изключително тежко. Подобно на други негови съвременници, на други негови набори, така да ги наречем, произвола на османците приятели в тези времена е бил много жесток. Искам да отворя една скоба, че в градовете и селата, където има силно османско присъствие в Търново, в Стара Загора, в други големи градове османците стават прекалено жестоки, особено в средата на 19 век. Те започват със своя властов произвол, започват да тормозят хората. Даже наскоро бях писал стати в Древна България, не знам дали сте ги чели. Бях правил и видеа, в които преглеждам вестник Зора от 1830 година, където пише, че османците са отнемали частната собственост на хората, и са им я отдавали обратно под найем, т.е. да обработваш собствената си земя под найем. Тя е твоя земя, но те тя дават под найем, отнемат те и тя дават. Това се е случвало навсякъде и още на 6 годишна възраст бащата на Бачо Киро умира от този прекален турмоз, този тежък живот и Бачо Киро става без баща на 6 годишна възраст той е принуден да започне да работи. На 6 години, приятели, представете си, започва да работи на 6 годишна възраст и в следващите 6 години той работи за да помага на майка си да издържа семейството. Т.е. той до 12 годишна възраст е мъжа в семейството и помага на майка си, като е работил всевъзможни неща, а, за да препечелва някакви пари, които да носи в къщи и които да осигуряват оцеляването на семейството. Когато обаче навършва 12 годишна възраст, майка му решена да изучи детето си. Защото, както знаете, за 19 век основна практика и основен принцип в България е да учат момчетата. Момичетата те а, не са им позволявали да учат. Дори да искат, нали, някой момиче, ако иска да учи, единственият начин да я изпратят да учи е да стане монахиня в манастир. По принцип, образованието е било за момчетата, а момичетата стоят в къщи при майките си, за да се учат на домакинска работа, да гледат семейства, да перат, да готвят, чистят и така нататък. А момчетата, те са за тежката работна ръка, за работата на полето и по-заможните семейства, бащите, които могат да си позволят да изпратят синовете си да учат някъде, като главният. Главната посока за образование в онова време, те са били две. Едната е към Русия, другата е към Западна Европа. Може към Одеса, към Германия, Франция и така нататък. Така че, който може да изпрати сина си да учи, изпраща го още, когато навърши определена възраст 14, 15, 17 годишна възраст. Отиват да учат децата в чужбина, ако имат тази възможност. Като ако са прекалено малки, те отсядат през своите роднини, ако имат такива. Ако не е член от семейство, заминава с тях, за да им бъде настойник и така да, да се обучават. Бачо Киро получава този шанс да се обучава, само че не е в чужбина, понеже споменахме за тежкото семейно положение, в което се намира майка му и цялото му семейство. Бачо Киро е изпратен да учи на 12 годишна възра в, в Батошевския манастир. Манастир. Манастирите за какво служат? Това е средище, Манастира е средище на духовна, образователна и революционна дейност, приятели. А ако искаш да получиш добро образование, отиваш в манастира. Едно основно образование, което ще те направи грамотен и ще те направи интелигентен до една степен. Естествено, имало е хора и е деца, които са били природно интелигентни, които са били надарени с умствен капацитет и които са можели да се развиват дори и не с много учени, примерно както е бил Ботев. Виждате го, Ботев. Той е бил наистина природно интелигентен и не му се е налагал да учи много сериозно. Не е бил сериозен човек, бил е бунтар, но все пак е станал велик човек. Същия случай е случай с Бачо Киро. Батошевския на манастир Бачо Киро учи до 17-18 годишна възраст. Различните автори, приятели, споменават различни ам, години, в които... <към> в които Бачо Киро е <към> престана да учи. Извинявайте, че ми свърши гласа малко. Характерна черта за мен е, че много говоря и преди да започна да говоря, приятели, често не пия вода и ми пресъхва много гърлото и в един момент ми свършва гласа, защото искам да кажа много работи. Като някой стар професор който задължително трябва да се каже лекцията и не пие и не еде нищо, докато а, не свърши. Така че, извинявайте, по някое време <съправда> по някое време на лекцията пак може да ми се наложи да пие на нещо. Така като гледам а, един мой последовател а, се смее, защото ми беше засякал на едно лайв видео от а, Сандански, че ми беше свършил гласа и, и с последни сили се опитвах да си довърша изречението, но не се получа. Бях на лайв видео там и наистина нямах никакъв глас. И се получи наистина много смешно, много забавно. но случват се такива неща. Особено на мен. За щастие, не се случва на живо, често, защото <laughs> много щастие се смеете. И така, на 17 годишна възраст, Бачо Киро приключва своето образование и започва да преподава като учител в местните села. И нека, приятели, да припомним кои са учителите по време на възраждането. Това са най-уважаваните хора. Това са хората, които са с най-голям авторитет. Учителят и свещеника са били най-най уважаваните хора в българското общество тогава. Тоест, каквото каже учителя е закон. И това трябва ясно да се изясни в а, ситуацията, защото е много важно. Много важно. Когато Бачо Киро става учител, той веднага печели любовта на народа в местните села. Тоест, ти ако си стана учител, ти значи си много интелигент, значи си а, просветител, значи си будител, защото си учител. И веднага имаш уважението на народа. Никой не те поставя под въпрос, каквото кажеш ти това е. Това е учителството по принцип и такова трябва да бъде и сега. Не го казвам защото съм учител, а защото е така. Учителя трябва да бъде поставен на най-висок пиедестал в едно общество. Защото учителя учи на любов към отечеството, на родолюбие, на ценностна стима, на морал и учителя създава абсолютно всички други професии. Защото за да се научиш да станеш някой, трябва да минеш да имаш учител добър, който те научи на това нещо. Така е било и тогава. Бачо Киро става един от най-обичаните български учители. Само на 17-18 годишна възраст. Това е младо момче, което е вече носило на ръце от народа. Бил е много интелигентен, имал е дар слово, бил е голям оратор, между другото. Декламирал е стихотворения, разказвал е истории от българската история. Естествено, няма смисъл да ви казвам, че е в манастира, в който се е обучавал, той е чел историята на Паиси, която завърта колелото на българското възраждане, той е чел а, църковни книги, чел е българска история, чел е трудовите и на други възрожденци, на Петър Берон примерно, Рибния буквар и така нататък, и така, нататък. така че този човек има а, основата и знанията да буди един народ и да бъде истински просветител и будител. Сега, както знаете, приятели, в средата на 19 век в България започва да се развива читалищното дело. Това е много важно в нашата история читалищата. Читалищата а, са онова ядро, онази основа, без която ние нямаше да се освободим. Ние нямаше да стъпим гордо на краката си и да кажем, че сме българи. Читалищата са много подценявани в наше време, за което много ме е яд. Читалището не е институция, която се уважава днес, за съжаление. И това е огромна болка. А тогава читалищата са били революционни и просветителски средища. Много е важно това да се знае. Знаете, че първите читалища са създадени в Лом, в Свищов, където все още се спори, къде е точно първото читалище, но Лом и Свищов, да речем, оттам тръгва Веригата по създаването на читалища в Северна, в Централна България, в Южна България. До 1870 г. в България вече има близо 100 читалища, а до края на 20 век приятелите са много-много повече. Бачо Киро също създава читалище приятели в а, своето село Бяла Черква и го кръщава Селска Любов, като, забележете само името, Селска Любов. Това читалище ще обединява и ще сплотява хората в това село и в близките населени места. Защото ако има едно читалище в а, тази община, всички хора от селата ще ходят в това читалище. Съответно, става една социализация, стават и ни запознанства, и оттам се задвижва и вече а, родолюбивите дейности. Така, в това читалище. Бачо Киро събира своите ученици, събира своите саратници, своите другари, събира селените, възрастните хора, събира младото поколение и започва да ги обучава на родолюбие и на морал. И като ви казвам, читалище, не си представяйте, че в средата на 19 век, читалищата са били някакви огромни многоетажни сгради. Читалището е било най-в най случаи, е било една мъничка сграда, примерно с една или с две стаи вътре в които примерно са можели да събира да речем 20 човека или 30 човека. Такива са били първите читалища, не са били кой знае колко устроени, колко развити, а, но те са ядрото на българското възраждане и ние трябва да отдадем заслужената чест на читалищата. Винаги. Аз винаги като минавам покрай читалище и видя читалище с очите си, независимо дали е в моя роден град или някъде другаде, като пътувам из България, като правя проекти за българска история, като мина покрай читалище, винаги се вълнувам, винаги в мен идват ини чувства на едно чувство на гордост, на, на, смирение. трябва да, да навеждаме главите си пред читалищата, защото те са тази институция, която е имала най-огромно влияние по време на Възраждането и да не говорим, че в читалищата всъщност са били и най-големите ни български революционери, като Ботев, Левски, Раковски. Раковски създава читалища дори и в Румъния, така че наистина има много голям ефект в читалищата. Така, след като Бачо Киро създава читалището Селска любов в своето село, е нужно, приятели, да да проследим неговия революционен път. Как това момче, което на 6 години остава без баща, работи до 12 годишна възраст, след това се обучава до 17 годишна възраст, след това става обичан български учител и създава читалище, как този човек става революционер. До преди да стане революционер, той е бил будител, той е бил просветител, защото мисията на всеки учител е будителството. И а, как Бачо Киро стига до, до революционните среди? Много е интересно тук. Бачо Киро е запознат с. в началото на 70-те години, а, с а, едни от най-големите революционери в Търно. Бачо Киро е запознат с Стефан Стамбулов, с а, а, неговите помощници, с. А, Ангел Кънчев, с Матей Преображенски, всъщност Матей Преображенски Миткалото, който е един от най-верните съратници и приятели на апостола, запознава Бачо Киро с Стамбулов и с останалите български революционери. Тоест, в началото на 70-те години Бачо Киро вече е запознат с Матей Преображенски, който му е много близък приятел. И запомнете, това име е Матей Преображенски, защото е важно. Знаете, аз съм правил видео за Матей Преображенски. Запознате с революционните апостоли в Търновско. И от този момент нататък, защото, приятели, ако се замислите в историята, винаги така става, когато едно будно младо момче, в чието гърди бие на уловско сърце, което е будно, което иска да промени нещо, това момче, когато се запознае с революционери, които мислят като него, обаче са много по-опитни, веднага отдава живота си на България. И Бачо Киро това го прави в секундата, в която се запознава с българските революционери, с Матей Преображенски и с останалите. А през 1872 година, приятели, една година преди Левски да, да е бъде обесен, в Бяла черква Матей Преображенски идва с дясната ръка на апостола Ангел Кънчев. Uh, не знам, знаете ли кой е Ангел Кънчев. Надявам се да знаете. Един от най-великите българи, който само убива на Русинското пристанище през пролетта на 1872, за съжаление, едно младо момче. Uh, което е бил един от най-близките съратници на Апостола Неговата дясна ръка и гласен за uh, негов първи заместник във вътрешната революционна организация. Ангел Кънчев е бил като Левски на млади години. Бил е uh, смел, бил е себеотрицателен, бил е интелигентен, много начетен, с уникално даро слово и много талантлив оратор. Когато Бачо Киро се запознава с Ангел Кънчев след кратки разговори, решава да, решават да се създаде един революционен комитет в Бяла Черква през 1972 с председател Бачо Киро. Бачо Киро става председател на местния революционен комитет започва да събира хора, които да просвещава в идеите за революция и всенародно общо възстание, приятели. Подготовката е трескава, много бърза, много организирана. Бачо Киро е имал талант да бъде лидер. Той е роден да бъде лидер, между другото. Това му го признават всички негови съвременици. Имал е самото изражение лидерското. Лидерите са у нези хора, които като те погледнат, дори без да говорят, те обеждават в техните мисли. Лидери са онези хора, които когато влязат в стаята, всички ги гледат и са в нетърпение да очакват, да чуят какво ще каже той. Бачо Киро е бил точно такъв човек, истински лидер. За съжаление, приятели, една година след като е създаден революционния комитет в Бяла черква, апостола на свободата, Василевски увисва на бесилото, на 6 февруари 1873 г. по стар стил, както знаете, и по нов, както трябва да е правилната дата, на 18 февруари 1873 г. Смъртта на апостола на свободата на Васил Левски нанася катастрофален удар върху вътрешната революционна организация в България. Катастрофален удар. Комитетите на Левски започват да се унищожават, самоунищожават по много, много краища на България. Първи комитетите пропадат заради слабите си лидери. Тоест много комитети са унищожени, защото е нямало човек, който да се намери да успокои хората, да успокои народа, да, да отново да ги надъха, отново да ги въздигне, да въздигне техния дух, тяхното съзнание. И много от комитетите започват да се самоунищожават и да се рушат след смъртта на апостола, който наистина е много голям удар за революцията може би втория най-голям удар след смъртта на Георги Раковски, приятели, през 1867, когато великият архитект на Българската революция умира от туберкулоза. Тогава, през 1967, въпреки че Левски все още не е почнал със своето комитетско дело, тогава пък смъртта на Раковски е катастрофален удар на четническото дело в България. На самото революционно настроение. Тогава едва народа се съвзема от смъртта на Раковски, а сега само няколко години по-късно, ако трябва да бъдем точни, точни 6 години по-късно, е обесен и убит вторият баща на българската революция и това е Васил Иванов Кунчев от Карлово, останал в историята като Васил Лъвски и Васил Левски. Бачо Киро обаче е един от силните лидери. В неговата област, в неговата, неговия район, в Бяла черква, комитетът не само, че не се руши, но става много по-силен, приятели. Става а, много по-организиран, по-сплотен, защото докато някой комитет се рушат за възстанавите лидери, други стават много по-силни. И именно този комитет на Бачо Киро, който той създава в Бяла черква, става по-силен. Защото Бачо Киро става по-силен. Защото той осъзнава, че смъртта на Левски е поредния а, фактор, който трябва да, да сплоти българския народ. Защото дори Ле, дори Левски да е мъртъв, той продължава да обединява хората. Дори след неговата смърт народ е обединен около, около неговото име, около неговата личност, приятели. И до ден днешен е така. Васил Левски обединява всички нас. Само при... А, когато чуем неговото име, ние настръхваме от гордост. И това е винаги е било така и винаги ще бъде така. Той е един от тези вечни имена, които винаги ще обединяват своя народ. Бач Киро много добре го осъзнава това нещо. И е знаел, че Левски Нямаше да постъпи така, ако а, някой друг беше обесен вместо него. Челевски ще да продължи делото, ще ще да го продължи още по-сериозно, още по-настоятелно, още по-настъпателно. И Бачо прави точно това нещо. И в а, неговият район вече а, хората, които той събира, стават близо стотина, които са повечето от тях млади момчета, които са готови да положат костите си за българската свобода, приятели, което е много-много важно. Така, идваме до момента. Вече минават години, минават три години, когато настъпва момента за събранието в местността Оборище, приятели. Ако се спомняте, в Древна България и в YouTube канала на Древна България и в Facebook страницата на Древна България бях споделил видео за местността Оборище, където през април месец 1876 се събират всички делегати от всички области в България, където има комитети, за да решат къде и кога да избухне българското възстание за свобода. Между другото, това е и първото велико народно събрание в нашата история. Това събрание в оборище. Колкото и да не го признават нашите управници днес, колкото и да не го признават и редица български учени, за мен това е първото велико народно събрание в нашата история, защото точно така се случва. Събират се делегатите от всички области, народните представители, на едно място с председателите, с иерархията, с всичко, чакат да пристигне главния войвода Бенковски. Между другото, на това място в оборище Паниот Волов предава а, своята власт като първи апостол на Бенковски, считай го за по-подходящ от него. И там тези делегации, народни представители, из... решават съдбата на народа. И за това го наричаме Велико Народно събрание, защото там се решава съдбата на милиони българи. И така, взето е решение. Въстанието да избухне на 1 май 1876 година. Същата година. След като решенията са взети, приятели, на това, на това събрание, предателствата започват да валят. На самото събрание има предател и той разпространява слуха кога ще избухне въстанието. Веста се разпространява много бързо в България, особено в Централна България, в 4-ти революционен окръг Панагюрския. А, и както добре знаете историята, правил съм и онлайн лекция за тази тема, че османците изпращат да се арестува Тодор Каблешков, който пише по кървото писмо или под него ръководство е написано кървото писмо а, и го подписва с кръвта на убитите османци и така възстанието трябва да избухне 10 дни по-рано на 20 април 1876 година. Когато възстанието избухва, не си представяйте, че възстанието избухва едновременно във всички окрази на една и съща дата. Възстанието първо избухва в Панагюрския окръг, приятели. Първо там. Пловдивската област. Възстанието достига до Бачо Киро до Поп Харитон, до техните четници, до апостолите в Тръновския революционен окръг, много късно. Чак след като Панагюрския окръг е отдавен в кръв, чак тогава те разбират, че възстанието е избухнало, че вече техните братя в Централна България, в Пловдив, са почти избити, когато се е случил баташто, нали, то се случва горе-долу по едно и също време с Дрянската епопея. А, когато се е, е, е опожарено Панагюреще, когато е опожарено Копривче Стрелча и другите градове, които са около тях, а, много късно разбират апостолите в Търновския революционен окръг. Но, така е, приятели, така се е случило. Сега, какво се е случва от тук нататък? След като разбират, че възстанието е избухнало, Бачо Киро събира своите 100 момчета, добре обучени военно момчета, между другото, а, между тях е бил и Никола Пармаков, който е бил... А, Петър Пармаков, извиняйте, който е бил а, кадет във военното училище в Одеса, който е преподавал своите знания на момчетата. От Бяла черква по, а, този Бачо Киро и, и неговите момчета се насочват към село Мусина. Село Мусина, което е бил, а, било сборния пункт на четата, където трябва да се съберат четите на Бачо Киро и на поп Харитон Халачев. Ако си спомните, приятели, миналата година аз посетих а, село Мусина а, и бях до паметника на Поп Харитон Халачев и бях на мястото, където се са събрали двете чети на Поп Харитон и на Бачо Киро. Пуснах ви лайв тогава. Ако има някой а, в момента в това лайв видео, който е гледал, а, че бях пуснал видео на живо от мястото на, на, на събора на двете чети, той много добре се спомня. Бях и на паметника на Попхаритон, който е уникален. Бях и при жената, при внучката, правнучката на жената, която е ушила знамето на Възстаниците Недялкова. Недялкова Имах тази огромна чест приятели в село Мусина да се срещна с правнучката на втората райна княгиня. Между другото, намерих я много случайно. Опорито търсих къщата на Кристина Недялкова, защото знаех, че тя е живяла в село Мусина, където четите се събират. Знаех, че тя е извезала знамето на възстанеците и буквално обикалях с колата цялото село, улица по улица, защото от това село има е много възстаници и почти на всяка къща има паметна плоча, на която пише Тук е живял Еди Койси, възстаник в четата на Поп Харитон. Тук е живял Еди Койси, възстаник в четата на Бачо Киро. И много опорито търсих а, че, а, къщата на Кристина Недялкова, на втората райна княгиня. И точно, приятели, бях решил да си тръгвам, понеже не успях да намеря къщата. А, по пътя видях, а, по главния път на иззъне от селото, видях една къща с една масичка, на която се, имаше бурканчета с мед. Бях решил да, да спра, да си купя две бурканчета мед. И а, когато спрях, излезна една възрастна жена. И просто случайно я попитах, извинете, знаете ли къде е къща на Кристина Недялкова? И тя ми каза, ами аз съм Кристина Недялкова, при което а, бях шокиран. Обърнах се наляво и видях, че на, на, къщата има плоча, на която пише тук живя. Кристина Недялкова, жената, която ушива станическото знаме на четата на поп Харитон на Бачо Киро. Тоест, аз се срещнах с нейната правнучка, която е Кристина на баба си. И имах а, огромното удоволствие а, да проведа разговор с нея, с нейния съпруг, а, който, за съжаление, разбра, че месец или два по-късно почина. Човека беше нововъзрастен на 91 години. Разговарях с двамата, а, направих им едно видео, ако сте видяли в страницата на Древна България, имам видео за Дрянската епопея. А, в, в него съм описал всичко. Има го и видеото с Кристия Недялко и с нейния съпруг. А, и наистина този разговор ме просози многократно, защото говорих с потомка, а, истинска потомка, а, в чието вени тече кръвта на Кръстина Недялкова, на Втората райна книгина. Така че, приятели, на чест беше за мен това нещо. И да се върнем към възстанието. Бачо Киро отива в. А, в село Мусина събират се с Поп Харитон и обединяват четите. Четите на Бачо Поп Харитон достигат над 200 юнаци. За главен войвода е избран Поп Харитон като по-старши, като човек, който има повече опит и нали, е по-уважаван и по, нали, като свещеник, по-извесен и така нататък. В този момент обаче османската, османските войски достигат до въстаниците и за части от секундата възстаните се оказват оградени в селото. Те са принудени да се изцелят към Дрянския манастир. Това се случва вече в, към 3 май, 2-3 май, когато възстаниците вече няма на къде. Те са оградени от всякъде и са принудени да се изтеглят към Дрянския манастир. Отиват там приятели в Дрянския манастир, който манастир е много малко известно в България. Той е най-здравата и устойчива въстаническа крепост по време на априлското възстание. Този дряновски манастир. Не знам колко от вас са ходили в дряновския манастир и колко от вас имали тази чест. А, аз бях а, ходил съм няколко пъти и всеки път, когато отида там, си представям събитията, страшните събития, които са се случвали по това време. Така, в крайна сметка Дрянския манастир е обграден, приятели, от 10 000-на османска армия. 10 000 османска армия. Която над една седмица, или по-точно, ако трябва да бъдем точни, 9 дни, се опитва да превземе Дрянския манастир безуспешно. Смелите български унаци посрещат всяка атака с високо себеотрицание, с викове ура, пеят се възстанически песни, вика се с пълно гърло да живее България, вика се с пълно гърло свобода или смърт, знамето се вее в въздуха, продупчено от куршуми, но на него все още се читат за записите свобода или смърт. Приятели след героичната съпротива на четниците на 2 май 1876 случва нещо трагично, което помрачава настроението на всички и това е, че главният войвода Поп Харитон Халачев ослепява в Дрямския мастер Поради инцидент в Барутния склад. Подпала се Барут. Има тук две версии в историята. Едната версия е, че докато се е зареждал револвера с Барут, Барута се възпламенява и му изгаря очите, зениците. И по този начин Поп Харитон ослепява. А другата теория, която се разпространява сред а, историческите среди, е, че Поп Харитон се е опитвал да се запали цигара в Барутния склад и тогава, в пасна близост до, до Барута, Барут се възпламенява и му изгаря зените нали? Това са двете а, теории, според които нали, Поп Харитон ослепява, което е наистина трагично, приятели, защото а, да, да загубиш главния си войвода, е все едно да те обезглавят. Тялото ти няма глава, която да го контролира. Т.е. четата остава без главнокомандващ. Четниците се обезверяват, падат духом, но в точния момент се избира нов глава войвода и това е Петър Пармаков. Това момче, което ви споменах, че обучава от четниците на военно дело. Момчето, което е бил кадет в Одеса, който е а, изключително смел, изключително а, пъргав, бърз и силен и който... Успява да надъха четниците и да ги да вдигне техния дух със следните думи приятели, и тук от българските извори, от българските архиви съм си а, изкарал а, думите, точните думи, които Петър Пармаков казва на своите момчета на четниците. И сега ще ви ги цитирам думичка по думичка, думите, които Петър Пармаков казва, защото не искам да импровизирам, искам да видите колко силни думи използва този човек за да отново да, да въздигне българския дух след загубата на главния войвода. Той казва следното. Другари, ние сме заобиколени от неприятеля, но има ли от какво да се боим? Що може да ни оплаши? Смъртта ли? Имаме има ли по-голяма радост от това да умреш за свободата на отечеството си? Това го казва втория главен войвода след поп Харитон Халачев. Другари, ние сме заобиколени от неприятеля, но има ли от какво да се боим? Що може да ни оплаши нас? Смъртта ли? Има ли по-голяма радост от това да умреш за свободата на отечеството? Само си го представете. Защото всеки път, като чета българска история и всеки път, като чета за такива събития, аз си представям, че съм там и си представях докато си правих записките, докато четох, докато изследвах си, представях, че едва ли не петър пара към мен се обръща с тези думи приятели. Има ли от какво да се боим? Да, навън са 10 000 османци, но има ли от какво да се боим? Има ли? Има ли по-голяма радост от това да умрежда отечеството си? Каква чест? Малко са думите, с които можем да опишем такъв героизъм. Нестина, малко. Пет дни по-късно, на 7 май, приятели, османската войска е в безисходица, защото те не могат да влязат в манастира. Те не могат да го превземат, не могат да го пробият. Тогава пристига османска войска от Шумен. Чако Чумен пристига в Дрянския манастир, до дрямски манастир, водена от прочутия османски военачалник Коняк Паша, известен със своята със своя героизъм от османските войни, със своя талант военен и така нататък. Призив отправя коняк паша към всички четници да се предадат. Той им обещава, че няма да ги беси, че няма да ги да ги осъжда и така нататък, че те ще бъдат освободени, а, че ще им бъде простено това, нали, което правят сега, че се изправят срещу султана и така нататък. Опитва се да ги убеди, защото знае, че те са в безисходица. Навън имаме 10 000 османци, но вътре са вече по-малко от 200 четника, които с зъби и ногти се борят да защитят светата обител Манастира, които са с зъби и ногти се борят за свободата на България. Те знаят, Коняк Паша знае, че те, тези хора те няма се предадат. Че това са българските лъвове, които не могат да бъдат сразени и смачкани. И той се опитва, сякаш с последни надежди, да убеди някой да, да се предаде. Но не успява. Ето какво му отвръща Бачо Киро на този призъв, призъв за предаване. Думичка по думичка. Бачо Киров му отговаря следното нещо. Народът иска своите правдини и е решен да ги спечели. Ако ще и със смърт, ние сме решени да мрем и да спазим клетвата. Знаете, че всеки, който влезе в комитет, се кълне в България. Кълне се в това да даде живота си за нейната свобода. И бачо Киро казва: Ние ще спазим клетвата, ако ще и да мрем. Искаме си правдините. Какъв морал? Какво себеотрецание? Каква саможертва? Тези качества днес, къде са приятели, къде са? Къде са? Ние сме наследница на тези велики българи. Защо ги няма днес? Този морал къде отиде? Тежко е, наистина е тежко. Османците започват тежки атаки. Заради това, че не могат да превземат българската света обител започват да се въоръжават с модерни оръдия и оръжия от Германия, приятели, и се насочват с бясна скорост към манастира, въоръжени с най-модерните оръжия в Европа. Започва отстрелването на светата обител. Срутени са дебелите и високи каменни зидове, а трите камбани вътре падат. Заради трудното заради това, че Светата обител е толкова добре отбранявана, заради това, че османците не могат да влязат вътре, коняк паша нарича Светата обител малкия Севастопол, понеже е почти невъзможно за превземане, защото вътре има 200 български юначни сърца, които не пускат османците вътре, приятели. Поради а, глад, поради раните си, жаждата си, много отчетници са изнемощели. Те са наистина на края на пределите си. Заобградени в един обрач от османска войска с последни сили, те, те, се опитват да разкъсат обрача и да излязат от манастира, за да се спасят в горите. Някои от тях умират, попаднали под стрелбите на османците. Други от тях са заловени и избесени. Някои от възстаниците успяват да се укрият в горите, но много от тях остават Вътре в светата, обичал да спазят клетвата. Защото тези, които бягат в горите, приятели, аз ги наричам истин, наистина, родоустъпници и хора, които нарушават клетвата си. Защото ти си казвал, ти ще умреш за България. Ако не можеш да спасиш България, ако не можеш да я освободиш, ти ще умреш за нея. Нали така? Свобода или е смърт? Не свобода или е бягство, а свобода или е смърт. А, поклон, наистина, пред хората, които умряха с с гърдите си, гордо изпъчени гърди и глави, които бяха надупчени от османските куршуми, поклон пред тях, поклон пред хората, които бяха избесени, но не мога да се поклоня пред унези четници, които са избягали и потънали в горите, приятели. Силният глас на войводата дала смелост на четниците напред, братя, ура! Пеят се възстанически песни. Значи, представете си, в тази нажежена обстановка, в... А, как да ви го представя? В, а, в глад, в мизерия, жажда, а, ранен си навсякъде, оцеля си от десетки куршуми, пронизан, намушкан и така нататък. Ти пееш възстанически песни, защото знаеш, че твоята кръв се лее по манастирската земя за България, тя не се лее за някоя друга държава. Лее се за България. Хората пеят с последния си дъх за България. Пеят приятели. Не, не плачат, а пеят. С гордост, с радост. Те, те се радват, че умират. Има огромна радост, че умират. Много четници започват да бягат срещу османските щикове. Пронизани от десетки куршуми пееки с глас народен, който отеква в Балкана. Така е било. Няма ги вече тези хора. Девет дни минават на ожесточени битки. Почвам да говоря по-трудно, защото емоциите в мен напират. И знаете колко тежко ми става, когато Говоря за такива събития, приятели, защото в един момент се предавам на емоциите си. По принцип се опитвам да стоя по стабилно и да говоря безпристрастно, няма как. Няма как да говориш безпристрастно. Както е казал Ивазов, не искайте от мен безпристрастие, аз видях батак, така и аз ви го казвам: да не искате от мен безпристрастие, защото. Историите, които четаме, пренасят там и аз се чувствам като участник в тях. И, и ви казвам наистина от сърце и душа, че давам душата си. Душата си давам да се върна в тези времена. Това съм го говорил и с моите братя съратници, които работя. Че ако имах възможност и ако, ако имах машина на времето, бих се върнал точно по времето на българските апостоли, на Левски, на Ботев, на Раковски, за да изпълня дълга си и да извървя пътя си, който ми е предопределен. Аз съм роден в грешно време а, и това не го казвам само аз, а всички хора, които ме познават. А, много съжалявам, че не съм живял по това време. Само това, това, мога да кажа. След ожесточена съпротива, манастира пада, приятели. 9 дни 9 дни, 10 000 Османска армия не успява да го превземе. С най-модерните оръжия, с най-модерните оръжия, с призиви за, за да се предадат осма, а, четниците, с призиви за, за мир, а, за пощада и така нататък, манастира не успява да падне. Чак вече на 9 -я, 10 -я ден манастира е опожарен, за съжаление. Бачо Киро е заловен, между другото. И заведен на съд в Търново, Бачо Киро като главен войвода получава а, тази чест да бъде съден. Изправят го пред съда, а неговия служебен защитник, така наречения адвокат, а, се опитва да изкара Бачо Киро луд, психически болен, невменяем, защото според законите на Османската империя, османците не могат да осъдят луд човек психически недобре човек. Не могат да го осъдят на смърт. Такива са били законите тогава. И служебният защитник на Бачо Киро, адвоката му, всячески, с всяка една възможност, се опитва да изкара Бачо Киро от, за да му спести смъртната присъда. Но Бачо Киро с присъщията си смелост, себе отрицание и за да изпълни клетвата си, защото той е дал клетва, да умре за България, не е дал клетва, ако не е освободи да се спаси. Той е дал клетва, ако не е освободи да умре. Затова Бачо Киро прави нещо невиждано, нещо, което ние не можем да си представим днес. Верен на себе си и на своята клетва, Бачо Киро сам излиза пред съда и казва на перфектен турски език на Османския съд. Аз един Бачо Киро съм. Без страх от турчен комита съм. Рамо, пушка на рамо сложих, дрянски манастир намерих. Правдата си да търся излязох, въжето на врата се сам метнах. На перфектен турски език заловеният войвода казва тези думи, защото вижда, че адвоката му се опитва да го спаси. А той е дал клетва да умре не да бъде спасен. И на перфектен турски пак повтарям, аз един бачо кирусам, съм. Без страх от турчен комита съм. Рамо на пушка сложих, Дрянски манастир намерих, правдата си да търся излязох, въжето на врата си сам метнах. Осъдене на смърт чрез обесване приятели, на 28 май повеждат Бачо Киро към Бесилото, където той посреща гордо с дигната глава смъртта си. Спазил е клетвата си и умира щастлив. Умира щастлив, защото е извървял пътя си и е изпълнил своят дълг. Изпълнил е дълга си, не е избягал, не се е спасил. Той се спаси за вечността. Не спаси тялото, се спаси душата си. Защото хората, които спазват на, клетви, на клетвите си, отиват при Бога. Отиват в рая. Едва спирам сълзите си, приятели. Гласа ми изтаня. Извинявайте малко. Това е най-достойната смърт за всеки един Българин. За всеки един революционер това е най-достойната смърт. И заслужава безкрайното ни уважение и почет. Нищо по-малко. Относно Поп Харитон, воеволата, който ослепя, той умира по изключително драматичен начин, приятели. В последния ден, когато османците успяват окончателно да превземат Дрянския манастир, поп Харитон се обръща към своите юнаци с следните думи. Юнаци мои, не като баби, а като лъвове се борете срещу поробителя. Мене ме заведете пред входа, а аз там ще си умра както мога. Слепият поп Харитон е откаран пред входа с сълзи на очи от своите четници пред входа на манастира, сляп, не виждайки нищо, той умира там героично, набучен на османски щикове. Разстрелян и набучен. Защото и той е дал клетва. И той спазва клетвата си. Свобода или смърт, това са думите. И истинските български мъже и води Държат на думата си. Така умират героично и остават безсмъртни. Умират телата им, но имената им живеят вечно, завинаги. В нашите сърца и души и съзнания. Клетвата е спазена. България не успява, не е освободена, но клетвата е спазена. А това е най-голямата чест. Знаем, че само година по-късно Русия ще обяви война на Османската империя. Именно заради априлското възстание и заради широкия отзвук, който получава то. А темата за Русия и друг път съм ви е говорил. И знаете, че не е точно така, както се казва. Русия не идва да ни освобождава. Тя идва да защитава своите интереси на Балканите. Нашата свобода е просто следствие на защитата на нейните интереси. Без да навлизам до блоки подробности, преди съм ви го казвал. Така че хубаво е да се спомняме всеки ден за това 6 годишно момче, което остана без баща, работи, учи и отдади целия си живот на революционната дейност и делото на Васил Левски. Човекът, който поведе 200 момчета към Дрянския манастир, Човекът, който проля кръвта си и човекът, който увисне на бесилото, спазвайки най-святата клетва, свобода или смърт, морал, героизъм, себеотрицание, нещо, което днес е на изчезване. Къде са тези качества днес, питам аз. Къде са? Няма ги. Разделени сме като стадо, наведени са ни главите, затворени са ни очите и мачкаме завета на великите българи, които дадоха живота си за нас. И заради това сме виновни и заслужаваме присъда. Старайте се, приятели, старайте се наистина да, да помните тези неща, да ги уважавате. И най-вече, обръщам се към вас, родителите, защото знам, че някои от вас дори повечето са родители. Учете децата си на родолюбие. Учете децата си на морал, на уважение, на чест и на достоинство. Учете ги. Те са бъдещето. И за това правим всичко в Древна България за децата и българското младо поколение. Аз вярвам, че колелото на българското възраждане отново, отново тръгна да се върти. Виждате, 150 години по-късно, 200 години по-късно, отново започваме да се възраждаме. Само съпоставете сегашното време, в което живеем, времето с възраждането, за да видите колко си приличат времената, в които живеем. И днес българското възраждане отново започна, приятели, отново, от няколко години. И то зависи от всички нас, от нашата сплотеност, от това да си помагаме. Затова аз продължавам със сетни сили да правя проекти в Древна България, да пътувам, да се лишавам от социален живот, от младините си да изследвам, да пиша, да чета, да снимам и обработвам. Защото децата са в интернет, поколенията са в интернет и там трябва да работим. Това е най-голямата аудитория – интернет. И докато имаме на разположение, трябва да се възползваме от нея. За това продължавам със сетни цели, благодаря на всеки един от вас, който дава от своето си, за да ме подкрепя, ме бута, в името на добруването на народа. Очакват ни още много, много, много проекти. В самото начало сме. Не знам дали ще ни стигнат животите да завършим българското възраждане отново. Но искам да направим така, че дори един ден да не можем да вършим това, което вършим. Да знаем, че Нашите деца ще го продължат. И че България отново ще бъде там, където и е място, на да върха на Балканите, във всеки един фактор, както е било само преди около стотина години. Така е. Нека да видим коментарите сега, защото се абстрахирах от коментарите, за да мога да разказвам. Виждам, че има доста коментари. Приятели, ще видя нещо по темата. Благодаря на всички, които пишете мили думи и хубави думи по моя адрес. Значи много това за мен. Благодаря ви и аз, че имах вашето внимание тази вечер. Много искам да се срещна с вас, ще се радвам ако идвате в София да ми пишете да се срещнем. Благодаря, ако имам възможност някой ден е свободно време, а, защото през София минавам често, когато пътувам, но нямам време да се спърва в самия град. А, иначе имам много хора да се срещам с тях от София. Надявам се да се събуди българския дух и да се преборим с забравата при началото, за лечаването на нашето аз. Бъдете здрав, продължавате. Много благодаря. Аз също се надявам това да се случи. Давам всичко от себе за това да се случи. Разплакаме, братле, силница малко и трябва да спознават днес. Ами, не знам дали, дали, ме усетихте, но аз на няколко пъти ще се разплача. Наистина, на няколко пъти. Сякаш имах буца в гърлото. Не можех а, да говоря. Емоцията ме отзе. Но така е. Така е, когато гори българско сърце. Абачо, Киро и Васил Лески срещали ли са се? Аз мисля, че се срещали, да. Защото Лески е ходил много пъти в Търноско. И няма начин да не се срещали. Просто, според мен, е невъзможно да не се срещат. Поздрави от Добрич. С теб сме. Благодаря ви много. Поздрави на Добрич. Живи и здрави. Радвам се, че сте с мен. А, имам кураж, приятели, и се чувствам силен, защото българският народ е до мен. И вие, които от години а, ме подкрепяте, 200 моето семейство, Казал съм ви го много пъти. трябва да обикалят децата българските крепости, да има кой да им каже истината. Ами да, аз сега имам няколко инициативи с мои ученици, които ще посещаваме крепости и почвам да действам в тази насока за пробуждането на децата. Аз това го правя от 4 години, от съм учител, давам всичко от себе се да събудят българските съзнания, да се формира едно българско самосъзнание национално, което да бъде подкрепено и с много горещо родолюбие също така. Искам да дойдете във виден. И аз искам да дойда във виден. Не съм идвал никога. На баба ви да не съм ходил. Но искам и аз, ако имам възможност, веднага бих дошъл. Обърнах си камерата. Не съжалявайте, вие имате своята мисия в този живот, а и кой може да докаже, че в предишния живот не сте били там сред великите българи. Злати, много ти благодаря за тези думи. А, аз идвам от род на Хайдутин. Пра дядо ми е Хайдутово с капитан Петко и Вода. А, и мисля, че и аз се чувствам понякога, че съм бил, може би съм живял в онова време. Защото това, което чувствам в себе си се е неописуемо. Нестина. Трябва да, да се видим, наистина, да направим среща на последователите на Древна България в някой централен град в страната, където ще могат да дойдат всички, да си наемем една зала някъде и да дискутираме, да се опознаем по-добре, да дискутираме въпроси. Мисля, че ще бъде много интересно, наистина. Много интересно. Благодаря на всички българи, които ме гледат от чужбина и които ме подкрепят от чужбина. Наистина, значи страшно много за мен. Благодаря също така на, на всички, които ме подкрепят финансово, за да мога да осъществявам проектите, да мога да пътувам, защото с една учителска заплата, приятели, повярвайте им, за нищо не стига. Наистина, за нищо. И ако не сте вие да ме подкрепите, няма да имам нито този офис, нито да мога да пътувам, нито да мога да снимам, нито да имам техника, нито каквото и да било друго, за да осъществявам проекти Андрея на Древна България, нито да си купувам книги, аз си купувам супер много книги, нито да сканирам, нито да ходя в архиви нищо. Ако не сте вие, а, защото няма. просто няма начин, няма как. направете един лайв въпроси и отговори. Ние ще питаме, вие, вие ще отговаряте. Добре. Няма проблем, ще направя един лайв такъв с въпроси и отговори. На мен също ще ми бъде интересно да го направим. Прадядо ми е загинал в Балканската война. Поклон пред героя тогава. Поклон пред героя. се възхищавам като човек на човек, като учител на учител. Благодаря, Деница. Радвам се, че има млади учители. Радвам се, че това, което правят е интересно и че се възхищаваш. Наистина, много благодаря. Много благодаря. Мисля, че е хубаво да кажеш как може да ви помогне, за да се развивате, да ни богатяват. Имате ли някаква сметка или как? Ами, приятели, а... Аз доста време не съм обявявал, но ако някой иска да подпомогне с дарение това, което правим в Древна България, защото наистина чакат много проекти, можете да ми пишете на лично съобщение в страницата на Древна България, за да ви пратя сметка и да дарите, съответно за проекти, които предстоят и за това, което ще се прави следващите месеци, години и така. Докато има живота и здраве. Докато дишам ще го правя. Аз, съм... Аз пък съм се клел за това. И спазвайки клетвата си ще го направя. Така че който иска да помогне на делото да пише съобщение на страницата. Аз ще дам данни как може да го направи. Предварителна признателност и благодарност. За крепостта Ловрич също ще е интересно. Да, ще разкажа. Няма проблем. Дърз, дерзай. Видеята са страхотни. Благодаря много. Братле, искам видео за 14-15-16 век за нашите владетели. Наши владетели през 15-16 век няма. Тогава сме пред османско робство. Но от 14 век, края на 14 век, до края на 16 век мога да кажа нещо за български владетели, но 15-16 нямаме български владетели. Поздрави от Белгия, само да допълня, каквото и да е за Русия, но са дали много жеца за свободата на България. Георги, а, поклон пред руските войници, които ляха кръвта с нашите дядовци. Поклон. Аз винаги съм се покланял на паметник на руски войници, които са се лели кръвта си за нас. Но презирам руската имперска политика, която идва да ни завладее пороби, да завладее Черноморе, нашите планини, нашите земи, Босфора, проливите. Това презирам аз. Иначе поклон пред руските герои. у нези войни, които а, ляха кръвта си. Заедно с нашите дяволци, рано-рано. Благодаря ви за това, което правите. Поклон. Поклон Валентина, благодаря много. Златия благодарим. Смятам, че всеки може да отдели дори малка сума, както се казва, капка по капка. Вир. Точно така е. А, капка по капка се събира и много помага. А, приятели, буквално аз като си взема заплатата, буквално след два дена няма нищо, защото а, имам исторически офис, който ти дадат много разходи. А, като направя един проект, едно пътуване до някъде, няма нищо вече. И оттам нататък съм без изходица. Благодаря на Българ Капитал и на Христо Мавровски, които ме подкрепят много и благодарение на тях а, са осъществени проектите в близката една година. На Българ Капитал е единствената родолюбива фирма. Наистина огромна признателност, много голяма за тях част от българския народ, който ме подкрепя и се искрено българи. Във Виден ще ви очаквам. Когато дойда във Виден, вижте, приятели, когато ходя някъде, просто ще обявявам на страницата на Древна България, че се намирам в този град. И който го види, може да ми пише. И ако имам възможността, в свободното време, веднага бих се видял с всеки. За да дискутираме, да се поговорим или просто да се опознаем да пием по един чай да се поговорим с удоволствие. Колега, адмирации, много хубави отворени уроци и лекции, като учител на Благодаря, Дани. Много ти благодаря. Надявам се да си добре. Надявам се малкият да е добре, да сте живи и здрави всички. Една моя колежка по историята от университета, Ирданка Букова. Поздрави. Поздрави на твоето семейство. Живи и здрави. Добре, приятели, ако няма друго, желая ви приятна вечер. Благодаря ви, че бяхте с мен, благодаря ви, че слушахте, че имах вашето внимание. Благодаря предварително на тези, които ще помогнат а, на Древна България, на проекти, които следват. Бъдете живи и здрави. Помнете българската история, помнете българските герои. Учете децата си на родолюбие, на морал, на чест и достоинство. Това е най-важното бъдете все така достойни, все така отворени към всичко забравено и потулено и приначено. Благодаря ви още веднъж за огромната подкрепа и не забравяйте, че историята не умира. Лека вечер!